Аз съм Сара и създадох този курс, защото по време на майчинството си преминах през най-различни емоции и състояния на ума. Бях изключително преуморена от недоспиване покрай грижите с сина ми. Често изпитвах тъга, високо ниво на стрес от отговорността, която нося, и дори отчаяние. Като сертифициран йога инструктор и инструктор на курсовете с дихателни техники и медитация към изкуството да живееш, аз имах техники, които можех да приложа и да излезна от тези състояния и негативни мисли бързо и ефективно. Именно заради това създадох този курс, защото като майка знам през какво преминава една жена, когато стане майка, особено когато е за първи път. Често хората си мислят, че в майчинството е все едно да си на почивка, да седиш вкъщи, по цял ден да си почиваш и да играеш детето си. Но истината е, че с ролята на майка, освен с безусловната любов на малкото сладко дете, което току-що е дошло в живота ти, ти се сблъскваш с безброй емоции, които не си очаквала. Някои от тях са тъга, отчаяние, вина, нещастие, чувство на недостатъчност и дори липса на желание за живот. И това е нормално. С майчинството животът ти се преобръща и поема съвсем нова посока, но всяка промяна е болезнена и адаптацията отнема време. Когато обаче нямаш техники, с които да се заредиш с енергия и да успокоиш ума, всички тези емоции могат да доведат дори до депресия. Заедно с йога асани, йога позиции, дихателни техники и медитация ти ще имаш възможност през следващите 7 дни да се погрижиш за себе си на 3 нива. Ще се погрижиш за тялото, ума и емоциите си. В края на курса ще усетиш ума си много по-спокоен, емоциите по-балансирани, а тялото заредено с енергия и тонизирано. Преди да започнеш това пътуване, бих искала да ти дам няколко насоки, за да можеш да имаш максимално много ползи от курса. На първо място препоръчвам да оставиш или дори да изтриеш апликациите на социалните медии, поне за следващите 7 дни. Ще се радвам да приемеш това предизвикателство и да направиш този деток за себе си. Причините, поради които ти препоръчвам да направиш това, са 3. Социалните медии създават нереална представа за живота и ние неволно се стремим да живеем по този начин. Винаги щастливи, усмихнати, без негативни емоции и предизвикателства. Но животът е създаден така, че преминаваме през прекрасни моменти, както и предизвикателни. И в това е красотата му. А когато се бунтуваме срещу трудностите, ние преминаваме по-трудно през тях и не можем да израснем, а те идват именно заради това, за да израснем. Втората причина е, че социалните медии ни дават бързо количество допамин или така нареченият хормон на щастието. И за тялото ни те са като наркотик. Пристрастяването до социалните медии ни прави изключително нетърпеливи и всички знаем, че една майка има нужда от много търпение. Третата причина е, че светлината от телефоните, компютрите, таблетите е така наречената синя светлина. Когато използваме устройства вечер преди сън, синята светлина пречи на тялото ни да отдели мелатонин, хормонът, който ни позволява да се успокои нервната ни система и да заспим по-лесно. Затова е хубаво поне час преди заспиване да не използваме телефон, таблет и да не гледаме телевизия. А ако все още кърмиш или храниш бебето нощно време, препоръчвам ти да не използваш телефона си нощно време, защото тогава много по-трудно ще можеш да спиш след като приключи храненето на бебето. Всички тези неща съм ги допускала и аз самата като грешки, именно заради факта, че ги осъзнах и преживях, ви давам тези насоки. Освен това искам да ви въведа малко и в аюрведа или науката за живота. Според аюрведа всичко в тази вселена е създадено от 5 елемента – земя, огън, вода, въздух и етер. Тези 5 елемента в комбинация по 2 формират 3 различни типа енергия, които изграждат всеки индивид.
За да се чувстваме добре и в баланс, тези 5 елемента в тялото ни също трябва да бъдат в баланс. Най-често в дисбаланс влиза елементът въздух при майките или вата доша, въздух и етер. Това е така, защото в грижите за бебето ни ние забравяме и нямаме толкова време да се погрижим за себе си. Какви са признаците на дисбаланса на вата доша? Имаме много мисли, ума е неспокоен, трескав, тялото е трескаво, не можем да спим добре, будим се през нощта, забравяме, имаме болки в ставите, костите, мускулите. Вата доша се дисбалансира също така при пътуване, при вятър, дъжд и студено време. Но какво можем да направим, за да балансираме вата доша в тялото си? Колкото и да ни е трудно, трябва да имаме режим на хранене и на сън. Важно е да ядем редовно, 3 пъти на ден, топла, прясно приготвена храна. Също така е важно да не ядем прекалено късно, а сутрин до 10 часа, на обяд до 1 и вечер до 18 часа. Относно режима на сън, важно е да си лягаме преди 22 часа, защото по това време започват всички процеси на детоксификация в тялото ни и е хубаво да ставаме преди или около 6 часа сутринта. Така, тъкмо ще имаме време за себе си преди бебето да се е събудило. Друг ефективен начин е да балансираш вата доша е да ходиш на масаж или сама да си правиш масаж с топло сусамово олио. Да поседиш на топло, за да попие олиото и след това да си вземеш топъл душ. Освен това е добра идея да пиеш топла вода, независимо кой сезон е. И разбира се, да практикуваш йога, дихателни техники и медитация. Но за сега няма да навлизам повече в темата за аюрведа и дошите. Исках да споделя тази ценна информация с теб, защото съм сигурна, че ще ти е от полза. В рамките на тези 7 дни ще преминем заедно през 7 дни практика с йога, асани, дихателни техники и кратки медитации. Всеки ден от курса си има и тема. Темата на първия ден е "Свържи се с тялото си". Темата на втория ден е "Приеми тялото си". Темата на третия ден е "Приеми емоциите си". Темата на четвъртия ден е "Приеми себе си". Темата на петия ден е "Аз съм достатъчна". Темата на шестия ден е "Заобичай добрата и лошата си версия". Темата на седмия ден е "Освободи се от вината". Към 7-те видеа с практика получаваш също 3 бонуса. Първият е PDF книжка с йога, асани и дихателни техники, които ще практикуваме през 7-те дни и ще си преживява ефекта от тях. Вторият е аудиозапис на водена медитация, която можеш да правиш самостоятелно в удобен за теб момент. Третият е PDF дневник, който ти препоръчвам да принтираш днес и да попълваш всеки ден от курса. В дневника можеш да записваш сутрин 5 задачи, които си поставяш за деня. Идеята зад това е да намалиш списъка си с задачи до 5 и да ги приоритизираш, за да може да намалиш нивото си на стрес. Всъщност, стресът се случва тогава, когато имаме прекалено много задачи и прекалено малко време, за да ги свършим. Също така, за да получиш нужната подкрепа, създадох Viber група на курса ни. В тази група ще сме в контакт и можеш да задаваш своите въпроси. Освен тези 3 бонуса, имам още 2 допълнителни бонуса за теб. Получаваш 10% отстъпка от основния курс на изкуството да живееш, курс дихателни техники и медитация. Това е курсът, на който научих безценната дихателно-медитативна техника Сударшан Крия. Всеки ден практикувам тази техника и това ми помага да пречистя тялото си от натрупаните токсини, да балансирам емоциите си и да успокоя ума си. И понеже много харесвам и ползвам за уроците си по йога екипите на GoBeWare, с код Сара получаваш 15% отстъпка при закупуването на дрехи от сайт. И така, нека започнем това пътешествие. Утре е първият ни ден. Очаквам с нетърпение да бъдем заедно. До скоро!